зад камиона. Удари го. Тук няма никой, брат. Ме... Пречуват ми се неща, значи той е учил на модерната. Сигурно. Ей го горе. Маскар. Ти отлича да ти сме се, брат. Лази, лази, боба лази. Никой обаче не гледа. И те, що не говори? О, чак, чак. Не се и беш, Георге. Отидох в девката. Не, не! Стояк. О, толкова много, брат. Пак тръгваш сам, брат. То ще е този фатала, брат. Няма кой друг. Не, 19 някой. О, откъде двама, брат, при мен. О! Колко метра, брат. Втори! Ай, пера! Ти ли го бе? Ей, тази ще ми звънки, бе. Браво! Бих някой, брат! Нокнус? Има някой при мен, брат. Идвам. Той е спам. Ти си на капала, брат! Ти си на ковчег, откъде ще дойде, брат. Браво, е. Си бил животно, е, брат. Ето ги, те сте зад. Оле, тема е спасно, е, брат. Внимавай. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха. Ето! Сега и за другия. Брат, искам, искам. О, нет! Внимаваш, то убиваш. Е, браво. Много добра игра. Това беше страхотна игра. Брат, че имаме набит две каск с помпата, брат. О! Зебах ти зле така. Вау, браво. Нещо да ми кажеш? В момента не, ама пак си зле. Ти ли казах? Оп. Ух. Оу. Оу, това на факръп стана, брат. Really? Thank you. Thank you. Бай, ти идиота, брат. Това ма спаси. Видя ли го, брат? Това с пуст гранатата ма спаси, брат. Ма не, не, давай, давай. Давай, давай. Умри. Умри, попеле. Ари бе? Умри, копале. Къде отиваш? Как се чува като гудрим с плънджата? Пак, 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 пак. Ух! Браво. Има. На колата. Въгъла. Боб! Къде бе? Хай го. Какво
над нас ли е? Да, е. Да. То сам ли се взриви? Само уби. Да, защото да, човек сте на врат. Ти от ли си? This game is judo. Бутай, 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 сега гледай какво ще му направи. Пад глава! Има някой. Убих. О, още един. Той има чък джок, охо, толкова неща има, брат. А не, впрочем, вземи го, ти си много зле. Ей, идва един. Оцели го. Браво, бе, момче. То на малко, да. Другия. Браво, бе, машина. Къде? Почва. На 300. Аха, виждам ги, те чупат. Готов си. На цели го, брат. А то го убих пистолета. Али аз го убих пистолетите, бе. Ти го оцели. Човек с галабарката го оцелих, движение. Ти има още някакъв? Абе, го е то тук до мен, бе. Абе, леле, убих го, браво, бе, машина. Уния ги убих с гранатите. Дигам. Нямам с какво да строя, дигам те. Горе, горе. Още един. Али, презрежда. Браво. Али, направо отгоре ги бием, бата. Направо браво, отгоре ги бием, те обичам отгоре. Отгоре, отгоре. Е, ге, чупат. Координати. Ахахаха. Мали, как не го оцелих това. Бам, с галабарката глава. Мали, браво бе, голям. Ръчкай ги точно, право го дигаш. Айде, ден как ще го дигнеш. Айде, хедшот. Добари! Майка ти, дебе, сега ще убия. Така ли? Ех, мамичката ме бъде. Стави първи си, бро! Браво! Лошечко, лошечко! Лошечко! Ох! Ха-ха-ха! Ти от ли се? Пат! Ще успееш в живота. А, то отгоре си ма бито. То отгоре го няма вече. Вече го няма, да. Тука е, горе, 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 горе. Не се настави. Убил го, брат! Видя ли как ги взривих, брати, двамата? Сто ме не видя, стойте, стойте, не се показвай. Двама са. Оцели го, каска. А, уби го един, браво. Хайде. Шимка си пет, не. И той умира. Има още един. И той умира. И още един. Столет, абе, я бяга.
Oh.